И здравейте хора, аз съм Феник и се връщам отново с вас. Да, завръщам се. Както и да е. Значи хора, съжалявам за това, че не съм снимал клипове, просто имах някаква работа, да. Няма да ви обяснявам, това е друга тема. И както и да е, сега ще ви кажа за днешната история. Ще ви разкажа. И да хора, историята се случи на 13, 14 и 15 юни в тези 3 дни. Да, беше преди там някакви дни, преди една седмица горе-долу. И толкова няма даже. Както и да е. С едни мои приятели от Даскал, близки, нали, естествено. Аз ги познавам и снимахме... Не сме снимали. Разбрахме се. Да тропаем по рътите и някакви такива глупости. Да. И какво направим? Аз и мой приятел от моя клас, бяхме само ние двамата, другите не искаха, не целият клас, защото от нашия клас има много задръстени, както знаете. Не знаете, ама кари има много задръстени. Така, да говорим за момичетата. И карахме там едно, две, три момичета и от момчетата, едно от 10 клас, какво се казва. И да. Както и да е, тръгнахме ние двамата с моят приятел и отидохме към тях и бяхме се разбрали къде точно да се чакаме в колко часа. И да, това се случи на 13 юни, това е първият ден. Както и да е, срещнахме се и оттам се случиха нещата. Тръгнахме и почнахме да бием по вратите, бягахме, да, една чужа ни подгони. Тая по-изобразително ни подгони. След ние тръгнахме, тичаме долу, тичахме и бягахме колкото се може по-бързо и по-бързо. И след това, да, тя не ни фана, но се опита и пресрещна от едната страна една друга госпожа и ние избягахме веднага на първия етаж. Излезнахме извън даскалото, не сме бягали, да, но излезнахме извън даскалото за малко, нали, извън сградата, нещо такова да го нарека. И хора, стана така, че нали, влизаме си ние и какво стане? Има един господин, който е по възпитанието и не само по това, и по два други предмета, както и да е. И стана едно нещо лошо, видя ни и веднага ни каза: елате веднага вие тука. И ние изпрачихме отново от училището за малко и нали пазачето и не прави нищо, тук че ли беше на нашата страна, просто нищо не прави, само гледаше какво правиме. Той по възпитанието нищо не казваше на пазача, както и да е. Тръгнахме хора и бягахме колкото се може по-бързо да стигнем, защото той беше на първия етаж и беше страх много да не отвори веднъж вратата като тичаме и да фане един от нас. И ние веднага бяхме колкото може по-бързо и успяхме да избягаме. На първия, втория и третия етаж има цветя, които моя милост ги бутна. Не всички точно, но почти всички. Имаше едни малки сакси, изсипах ги, имаше от нея големите цветя, обърнах ги, по-скоро ги разкъсах и малко от земята и свървах навънка, както и да е. И да, на 14 юни пак от същата банда тичахме и тропахме по вратите и изведнъж като ударихме в една врата, тя малко се, как да го кажа, наби навътре от това дървото, почти се струши, не да се цепне цялата и да се пукне на две, ама да, малко се щупи, не го направих аз този път. Имаше една врата, има една от изоставени туалетни, има изоставени, не че са изоставени, просто там стоят на чистачките, парцалите и такива глупости, те си пълнат за да има чистат. И ние, цялата банда, почнахме да бием по една врата и аз си вика: не дейте, не тропайте, защото ще ни чуе някой. И да, и днес като всички удариха и аз включително, ударихме вратата и тя се разби, защото тя беше почти разбита. Да,
беше почти счупена и нали, само трябваше малко по-силно да дотрошме и влязохме и вътре намерихме, имаше спринцовки и цигари и това да, имаше го. И да, ние веднага излязохме и някакси сложихме вратата и затворихме тая врата, нали, която е за туалетната уж. Затворихме я. Тя беше малко щупена, не сме чупили тя за това училище, не кой не е колкото не е новото, не е хубави за училища, но карай. Да. Какво стана? За жалост, за наше съжаление, стана така, че ни видя някакво дете и отиде да ни изкаже, което беше гадно, защото после аз и моят приятел фанахме и го ритнахме в стомаха, нали, не силно, но го ритнахме, защото ни изказа копелето. Ако гледаш този клип, не се сърди, но си го заслужи. И на 15 юни стана най-лигалото нещо, което правихме. Тичахме и нали, разбрахме се и след така с някакви знаци наши си. Се разбрахме един да удари тази врата, друг да удари другата вратица, така една срещу друга. Не точно всички, но са почти една срещу друга. И да, ние с колкото се може по-силно ударихме, нали, в движение, скачахме и се ударихме в вратите с лакът, с краки, с брук, каквото и да е. Ударихме по вратите и една госпожа изведнъж излезна и ни се скара и вика: "Ялате тука, бе, какво правите?" Сякаш искаше да ни размаже, защото сме тропнали на вратата. Да, видя ни. И след това тая по математика, имаше една тая по математика. Аз скочих, нали, беше малко отворена, скочих и тъй ми имаше едно момиче, защото аз преди това бях я видял, нали, минах при тая врата по математика. Видях едно момиче, тя ми е близка приятелка, като сестра ми. И както и да е, и аз, нали, нямаше коя врата да ударя, просто от моето плат, да го кажа, от дясната страна. Аз бях от дясната страна и аз ударих почти всичките врати от дясната страна, защото зад мен имаше още един от бандата. И той също удареше врати и аз бях по-напред от него и като се засилих и с всичко си ударих вратата и дръжката падна. Да, това наистина стана, дръжката падна. И да, бяхме и тя изведнъж каза: "Добре, аз нали, спрях се. Изведнъж иска да видя какво ще стане, дали някой ще отвориш да излезе", и да, спряхме, стана няколко човека. И стана така, че излезна точно тя и ми каза: "За какво го правиш това? За какво го правиш точно на този ден и точно на нашата врата?" И аз си продължих надолу, не си ми казвал нищо. Не си ми казвал абсолютно нищо, продължих си надолу, тропахме си по вратите и така нататък, докато не ни видя един учител. Фана ме за ръка ме в класа си и ми каза: "Ти що не си, тя е вършата мънка, сега ти ще тичаш по коридорите и такива глупости." Нали, не злобно, но просто ми го каза. И да, тогава отидох, влязох и да, съм бележника и така. След което, на 14 юни забравих да ги кажа, че тогава с един мой приятел взехме една пейка, има едни малки пейки, сложихме пред вратата на тая. Изведнъж излезна на тая по изразително, сложихме вратата, изведнъж излезна, тя още не я бяхме сложили, излезна и ни видя, нищо не ни направи. След това сложихме на тая по математика, тропахме, ударихме с всичка сила и двамата и се чу много силно из цялото училище и така. Тази история, крихме се и накрая, нали, влязохме си там, нали, мина си деня. Даже излезнахме голямото, даже не беше и голямото между час и втория час по време на часа. Излезнахме няколко хора, не точно всички, излезнахме и отидохме до един далечен магазин от Даскалото. И да, надявам се историята ви харесва. Ако е така, ударете един лайк, коментирайте, споделете видеото с ваши приятели и ще се видим в следващия клип. Чао!